Служебният премиер Стефан Янев заяви, че обществото трябва да научи истината за строителството на магистрали в страната. Коментарът му идва ден след като Вътрешното министерство разкри, че 60 милиона лева от авансите за магистрала Хемус са източени през фирми без дейност. Има сериозни притеснения за огромни суми, които са преведени на строителни фирми, от които суми не е ясно точно какво проистича и какъв тип аванси или за какво се използват в момента. Очаквам прокуратурата да действа съобразно закона. Това е нейно задължение. Междувременно представители от областите Шумен и Търговище заедно с полицията провериха участъка от строящата се магистрала Хемус, за който се твърди, че се е срутил. Това е първото действие, което ни правим, а именно да се запознаем на место с фактическата обстановка. Основанието е тая дупка отзад. Смятаме, че преди това тук е имало насип, имало е асфалтово покритие, имало е маркировка, имало е мантинели. За нас е странно защо изглежда така в момента. Кадри от лятото, с които България ОНЕ разполага, също показват, че отсечката, която сега я няма, преди 10 месеца е била почти готова. Строителите на магистралата са категорични, срутване не е имало, а участъкът е разкопан умишлено. Открихме, че има високи подпочвени води, които не са установени на базата на проектирането и проучването. И за да не се компрометира в бъдеще магистралата, просто прецихме, че е по-добре в момент да откопаем насипа, да направим две дренажни ребра и да се приключи казуса по темата. Не знам това защо нещо са политизирани. Дейностите по обработване на насипа ще са за сметка на изпълнителя и ще продължат около 20 дни, а резултатите от назначената проверка те първа се очакват.